Dance Week беше едно събитие, което буквално стартира като експеримент. Аз бях в Белград по това време, точно преди 5 години, и случайно попаднах на техния танцов фестивал. И тогава си казах, че е супер странно в България да няма фестивал за съвременен танц в период, в който съвременният танцов театър се развива толкова бурно и буквално измесва класическия театър. В момент, в който големите театрални фестивали се откриват и закриват със съвременен танцов театър, в България всъщност танцовият театър беше много малко познат. Имаше буквално публика от 100 души. Това беше публиката на Арабеск от една страна и малката публика, която побира залата на Червената къща. С това се изчерпваше всичко, което се случваше в областта на танца. И тогава ние решихме да рискуваме, стартирайки с един много голям и много скъп проект, който обаче успя да покаже много вълнуващи примери в съвременното танцово изкуство, което ни даде възможност много бързо да привлечем вниманието на публиката и да покажем, че танцовият театър не е нещо непременно скучно, неразбираемо и нечетимо, а е нещо съвършено вълнуващо. Едно сценично изкуство, което събира в себе си през последните години много различни неща от цирка, от визуалните изкуства, от хип-хопа, въобще от уличните изкуства. Това, разбира се, всички тези експерименти са ни носили доста големи рани. Първият Dance Week завърши с над 120 000 лева загуба. И да, факт е, че ние успявахме добре да финансираме събитията в годините, в които все пак имаше някакъв временен подем в икономиката. Първите години на събитията, те на практика изцяло се финансираха от пазара. За сравнение, тази година Община София участва с 8% от бюджета на нашите фестивали, при 65%, да кажем, с които участва Община Виена в танцовия фестивал в град Виена. Така че действително е много трудно финансирането за тези събития, още повече когато амбицията и желанието е те да бъдат нелокални, да предизвикват интерес на съседните държави, да могат евентуално след години да се комуникират в съседните държави, защото България, за съжаление, все още е една изключително изостанала страна в културно отношение, страна, която не предизвиква интереса на съседните държави, още по-малко на хора от по-далечни места, с това, което произвежда като културен продукт. Имам предвид най-вече съвременната култура, защото има традиционни неща в областта на културата, които имат свои традиционни публики от чужбина. Това, което ние започнахме да правим с тези фестивали, е да запълваме някакви много празни пространства. Ние буквално изследвахме кои са празните места, кои са местата, в които съвсем нищо не се случва. И така стартираха първо Dance и Architecture Week, след това Design Week.